Днес ще ви запознаем с Nokia X6. Знаете, X е наследникът на досегашната Express Music серия на Nokia, а X6 е първото устройство от тази серия. Те всъщност излязаха почти едновременно с Nokia X3, за който ще стане въпрос друг път. Това е зарядното устройство. В комплекта имаме дейта кабел, диск с софтуер и опътване. А ето това са един много интересни слушалки, които са сложили Nokia в комплекта. Те всъщност са интересни, главно заради формата си. Имат 3,5 мм жак, от тук се извършва управлението. А интересното е, че самите слушалки имат ето такъв дизайн, което е малко нестандартно за комплект на мобилен телефон. Разгъват се, подвижни са, имат доста добро качество на звука. Така, да разгледаме сега самия телефон. Имаме отпред 3,2 инчов капацитивен екран. За първи път в устройство на Nokia виждаме капацитивен екран. Долу имаме 3 хардуерни бутона, зелена и червена слушалка и традиционния за Symbian меню бутон. Ето тук имаме едно сензорно бутонче в горната част. Между другото, то също е капацитивно, както и да звучи това, и не може да бъде докосвано с нещо друго, освен с човешки пръст. Имаме камера за 3G разговори, видеоразговори, бутонче за заключване и отключване на екрана, бутон за камерата, бутон за силата на звука. Ето тук е входът за SIM картата. От тук се слага, но за да я извадите трябва да свалите все пак капака. Така че е интересно място за SIM карта. Отгоре това е входа за дейта кабела. До него е 3,5 мм жак, вход за зарядното и бутонче за включване. Отзад имаме 5 мегапикселова камера с двойна LED светкавица. Това са говорителите, 2 броя. Ето тук трябва да извадите SIM картата. Включваме. Екранът му казахме 3,2 инча, капацитивен, 16 милиона цвята, резолюцията му е 360 на 640 пиксела. Традиционно за петото издание на Symbian операционната система. TFT. Така. Ето сравнение с две други устройства. Ляво на борд е iPhone 3G, вдясно HTC G1. Виждате, устройство е малко по-дебело от iPhone-а, въпреки че iPhone има такива извивки, които създават визуална илюзия за по-тънък, че е по-тънък. И разбира се, HTC G1, който малко телефони на пазара са по-дебели от него.